Честно казвам, съм бесен на РИОСВ и на цялата работа, която свършихме за последните 6 месеца. Пускаме сега клипове да видите в Хисаря за какво става въпрос, след като сме подали сигнали от 25 януари насам и са казали, че ще пуснат предписание и ще има глоби. Да ви кажа, няма нито една глоба, а виждате крайния резултат. Пускам ви го сега. Така, супер бързо видео. Ето виждате тук в Миромир, точно под пречиствателната станция, която се вижда тук отсреща. Продължава да се изхвърлят нерегламентирано отпадъци. От януари месец пускаме сигнали в РИОСВ Пловдив, но виждате, няма никакъв контрол. Ето виждате, има и футойли. Така, намираме се точно по диагонала на Термиди Хисар. Ето виждате поредното сметище, което е с строителен отпадък, както и с битов отпадък. Тук мирише също и на сливи в момента, сякаш на ракия. Някой се е изхвърлил, ето виждате, има бутилки най-различни. Грозното ситуацията е, че наистина се намира до курортно място.